Здравейте, скъпи приятели! Ние сме окей, да се надяваме, че вие сте окей. Така, от известно време пак валя дъжд, приятели, и асфалтирането пак заспря, но въпреки това работих вътре в къщата. Свързвах хидрофор за горния етаж. Сменях една помпа. Тя беше помпа такава без разширителен съд, но сега сложих хидрофор с всичкото му, нали, както трябва. Допреди малко с него се занимавах. Отделно сменях и смесителите с нови. Най-вече ползваме сега вече тези с моментното загряване, с проточен брой бойлер, новите модели. Сложих ги успешно, всичко окей. За първ път се занимавам с ВИК, но да, в началото няколко места, т.е. на едно място прокапа, но после поправих, после пак прокапа на две места, едно до друго, и после пак ги отвих, сложих още допълнително тефлон, много тефлон, и сега няма никакъв проблем. В момента, приятели, съм с животните тук в двора. Сега ще обърна камерата да видите. Ето тук, преди час и нещо някъде, приятели, бяха на паша навън с съпругата ми. Тя ги беше извадила, понеже аз имам работа, нали, вътре. И бяха допреди малко и тук в лятната кошара. И сега ги извадих. И този малкият тук вече 20 колко килограма стана, забравих, 26-7 килограма вече, оне ден го теглих. Набъбва, да го кажа. Сега ще клекна да го видите за какво става въпрос. Ето. Също така всичките други агнета и те така бая наддадаха. 2 дена не бях ги изкарвал навън, понеже валя дъжд и вътре не може човек да забележи. Не там в картофите. Не. Така. И вътре човек не може да забележи как растат. И днеска ги оглеждам така и за 2 дена много си личи, че порастват. Това е женското, приятели, бялото. Това е последното, където се роди. Ето го. И то баята и дръпта. И исках да се похваля с новия хидрофор, приятели. Отделно смятам да сменям. Купено е вече знамето. Дойде му реда вече да го сменя. И в това видео ще видите новото знаме, приятели. Още, не в картофите. Не. Още. Айде. Така. Днеска уж го даваха да вали, приятели. Пак то сутрин излезе слънце, после мрачно стана, преди малко ръмя животните, докато бяха в кошарата, лятната кошара. Ръмя и си викам, може би ще е на облак, не ги пребрах в другата им. Не е така. Другата им кошара. И докато ръми, ги свадих тук и така, вече сигурно половин час става и тук, както сме, приятели. Ходихме тази сутрин до Еконт, до града, да взема работите в смисъл пратките. 2-3 пратки. И се напазарувахме пак от същото място, приятели. Дойдохме си и се захванах за работата.
и успешно вече е всичко окей, подменено с нови работи. Старата помпа в момента стои, няма смисъл да я ползвам, нещо ако стане за напреди с хидрофора, Господ да не дава, нали, ще я включа, не там, докато нещо, да имам една под ръка, за всеки случай. И общо взето това е, приятели. Както казах преди малко, това го теглих. Мисля, че преди 2 дена беше, преди да завали. Много си играй. Дори налита вече на какичките. Да, така прави маневри като кочовете. Прави маневри като кочовете. Малте, ей. Дръж с пръщиката. Хайде. Не мога да разбера какъв цвят очи има, приятели. Не мога да разбера. Дали са му сиви или са сини или са... Ама пуда няма уроки, приятели. Много е красиво. О! Да е живо и здраво. Всички останали животни. Костанала? Костана? Не така да викаш. Си още мъничък. Много и сладък, приятели. Много. Закача се сега. Какви маневри прави, гледай го. Какви маневри прави още малък. Тъй малкото последно къде се роди. И то малко шантало едно такова. Много... Виж, кобра. Ето е така. Сега след малко пак ще ходим до града, приятели. Още някоя друга работа се очертава да свърша и там. След малко сигурно минута така. Така. Ще слушаш, батко, същото ще има бой, ако не слушаш. Сега тази дребната се нахрани, приятели. Тя колко и трябва. И сега се оглежда, иска да влиза вътре в кошарата. Много бързо се нахранва тя, понеже, нали, по-дребна и няма толкова голям стомах, колкото другите овци. Другите овци е почти 2 пъти колкото нея, нали? Между другото ми се обаждаха хора, писаха много хора, но се отказах, приятели, да я продавам. Нека да стои. Няма лошо. За сега, нали, поне ще видим какво ще стане. Защото може пак на много да е заплодена. Не съм сигурен, но коче я закачаше. Тази, не знам, май спря да я закача вече. Сигурно е направил работа. Там вече един Господ знае, приятели. Тук е хубаво, приятели. Ето вижте, двора. Сега ако не мръднат, сега ще ви покажа и арпажика, приятели. Арпажика фръкна. Първия арпажик. Че третия. Че се натръгнал. Това е. Дъжд да вали. Ето, арпажика. Първия. Това е втория арпажик. И той, приятели. Това е третия арпажик. И той, че се натръгнал, приятели. Браво. Не знам дали ще се види. Само да зумирам. Ето е така. И че се натръгнал, приятели. То е много хубаво. Картофите още не са излязли. Още ги няма картофите, но ще излязат и те. Тук съм оставил една пътека междуто да вървим. Днеска сме 3 април, приятели. Смятам след 15 да засея тиквичките там. Тикви, царевица. Вижте каква хубава приказка, приятели. Като изляза навън, от тази стена навън, едно такова мирише хубаво.
пролет, приятели. Пак се извинявам за гадния шум от вятъра, приятели. Имам микрофон специално за тази работа, го взмах, обаче мисля, че ми променя гласа и затова не го използвам. Не го използвам, понеже доста ми променя звука. Гласа, по-точно. Как да направя сега да сменя знамето, докато те са тук, малко трудно, защото само да се занимавам с нещо друго настрани, те веднага ще тръгнат тук на насам из двора, приятели. Тук на насам, пак той има сято от това. И затова може като ги прибера да сменя знамето. За сега паузираме, приятели, и продължаваме след секунда. Приятели, това е старото знаме. Това са останките от него. Вижте. И хоп, новото знаме, приятели. Само че малко вятър има и не може точно да го... Май ще трябва да се отдалеча, да се вижда хубаво. Ако излезе вятър, хубаво ще го развеи. Да, той е още ново и... Но трябва да се слагаме. Това е. Още и ново, дори не са и разгънало както трябва, но вятъра ще го прави с течение на времето, приятели. Ето така. Сега излезе вятъра, приятели. Ето. Добре. Малко по-високо дори го качих, понеже беше с пръчка. И ето там я закачих с тел. Пребрах овцете, приятели. Ето ги тук. Кошките са тук дори. Обикалят. Сега да отидем при дърветата. Сливите, приятели. Много хубаво отвориха. Дано да не застуди. Да няма някои слани. Дебели, поне големи слани, дано да няма някой сняг да не завали. Иначе тревата е уникат, приятели. Тревата тръгна идеално. Ей, тук е така. Сега да ви поснимам да видите. Ей, къде? Чая да намеря някаква по-ниска клонка, приятели. Да ви снимам. Ей, тук е така. Ей, къде? Красиво, нали? Много красиво и много яко мирише. Много яко мирише. Та слива е много възрастна и много се е разклонила. Може да я поправя. Да я направя някакси да... Едно стъбло да върви нагоре. Понеже много храсти, като храста е станала, пък сега, дай Боже, миналата година не вкусахме нищо, приятели. Дай Боже тази година да вкусваме. Да видим как са, що са. Здравейте, приятели, отново. Днеска е, по-точно е следващия ден. Вчера не можах да се включа повече, защото имахме ходене пак до града. Дори си останахме в града с нощи. Тази сутрин си дойдохме рано. Сега вече сме след обяд. Съпругата ми там с животните. Там в далечината надолу към чешмата. Чешмата все още тече.
Дано да не се спира. Сега искам да ви покажа в какво състояние са нашите овошки, които ги засях точно преди месец. Сега обръщам камерата. Приятно гледане. И така, приятели, сега като начало да започнем с черешата. Сега ще се приближа малко да ви покажа. Мисля, че се е захванала, приятели. Ето така. Вижте. Мисля, че се е захванала. Дано да се е захванала, приятели. Ето тук нагоре по стъблото. Тук е нараняване има, поне аз така я купих. Има нараняване. Видяхме щъркел още началото на март и закачих тук моята мартеница. Ето. Добре върви за сега. По моите знания се е захванала. Щом има... Секунда, че нещо не са... Щом има такива пъпки и то зелени от и нагоре, значи се е захванала. Дано да видим след колко години ще опитаме тази череша. Кокошките, както винаги, приятели, в двора обикалят. Кученцата тук са. Сега да минем към другите приятели. Към другите ни овошки, които бях ги засял миналата година. Люцерната набъбна, приятели. Яко набъбна и то. Ей, тук излезе една вишна, понеже тук не знам ако се сещате. Тук имаше навсякъде дърва. Поникнали от само на себе си, така предполагам. Извинявам се за шума от вятъра пак. Тъй, да фокусираме и тук. Секунда. Ето е така. И тук имаме пъпки на тази вишна. Това знам, че е вишна, приятели. Сега да отидем към синята слива. Сините сливи, по-точно да кажем. Сега, приятели, коя пъпка да ви снимам? Ето тази. Понеже, ето вижте. Не знам защо така не може да фокусира нещо. Не може да фокусира, приятели, но мисля, че се вижда. Ето тази пъпка тук. Това означава, че се е захванала и дано да се е захванала, приятели. Ето така. Някъде около 1,40 м височината. Следващата е тази, приятели. И тази предполагам, че се е захванала, понеже тук има... Ей, защо не фокусира? Ето тук има също една пъпка. Ще паузирам, приятели, за да фокусирам. Приятели, ето така, тази пъпка. Тук следва още една друга, сега ще ви покажа. Ето тази. Ето така се очертава едно зеленикаво нещо излиза. Сега да продължим с следващата. Нещо изстава на камерата ми, но не мога да разбера какво. Ето тук също имаме пъпка, приятели. Не знам дали ще фокусира, но... Ай, не фокусира, но се вижда. Ето тази пъпка е голяма от останалите. Има и други, но са по-малки такива. И това е третото ни дръвче. Ще видим, ако имаме възможност да купуваме още, понеже едното дръвче е 5 евро. И ако можем, ако имаме възможност, ще купуваме още и ще засяваме тук на насам. Още 2 дръвчета тук на насам мога да засея, да станат 5 наред. И така още 3 реда мога да направя така с сини сливи. Примерно до това тук. Примерно, нали? Ето това тук на насам да ми е сини сливи. Примерно. Пък може да не ги направя всичките, нали, толкова.
Може и да ги смеся, понеже обичаме крушата, ябълката, почти всичките плодове ги обичаме, приятели. Ще видим. Както казах, ако имаме възможност, да затворя тази врата, ако имаме възможност, ще купуваме, поне вече сега знаем и къде се намира, къде ги има и ще купуваме лека по лека. Изморил съм се с тръбите на хидрофора, приятели. Бая се изморих. Само да споделя нещо с кабелаците. Малко трудно ми беше, понеже на долния етаж все още нямаше прекаран на нова ел инсталация и се принудих, по-точно за да включа новата такова, новия хидрофор, трябваше да прекарам на ново кабели, понеже с разклонители на мен не ми харесва. И сега вече има ел инсталация, поне за контактите има на долния етаж. И всичко е точно. Хидрофора работи. Няма никакви проблеми. Много красиво отвориха тези сливи. Много са красиви, приятели. Вижте. Много са красиви. И много хубаво ухаят, приятели. Така, да видим и знамето. Вече втори ден. Знамето се развява. И така, приятели. Живи и здрави. До следващия път. Пазете се. Чао.